Здравейте, аз съм Георгия, това е първото ми видеоревю, радвам се, че сме заедно. В него ще ви покажа един фотоапарат, на когото ще тестваме видеовъзможностите. С други думи, става ли Canon EOS 760D за видео? Трябва да призная, че в началото бях малко скептичен по отношение на тази фотокамера, но не след дълго се убедих, че тя е отлично решение за всички, поне според мен, начинаещи видеографи.
Не защото предлага нещо свръхизумително, а защото спрямо цената си, която в момента е малко в горния клас на сравнително бюджетните модели, тялото е 1500 лева, може да ни предложи наистина прекрасно изображение. Това е основното, което ме привлече от тази камера, но за това след малко. Сега малко статистика и цифри. На пръв поглед техническите характеристики не са нищо особено. Full HD запис при до 30 кадра в секунда или пък 50 кадра, ако решим да слезем на 720p. Използвал съм някои кадри от 720p, кадри на slow motion, които съм използвал в Full HD видео. Не знам дали ще намерите разликата след като ви покажа видеото, то ще се появи малко по-късно на сайта. Нещо друго интересно обаче привлече вниманието ми, когато говорим за техническите характеристики, серво автофокусът, който камерата поддържа, едно много добро решение, ако искате да ползвате автофокус докато заснемате видео. Той е безшумен, сравнително плавно премества фокусните зони, плюс това можете посредством няколко различни функции или да поставите лице от кадра, което да бъде следено, или пък вие посредством тъчскрина да променяте фокусните точки, нещо, което ще е много полезно за хората, които ползват автофокус. Аз лично предпочитам ръчния фокус винаги, когато снимам видео, но все пак от Canon внедрява тази функция, за да я ползват всички, които искат и имат нужда от нея, разбира се. Иска ми се обаче да поговорим малко за сензора на камерата, защото именно той е това, което я прави толкова подходяща за видео. Имаме кроп фактор от 1,6 пъти спрямо стандартният full frame. Разбира се, ценовата категория предполага подобен кроп фактор на сензора. По-важното обаче в случая е качеството, което ще получим като изображение, когато свалим файла на компютъра си. И тук е мястото, където Canon 760D печели своето, така бих казал, достойно място сред снимащите добре фотоапарати. Защото изображението действително е много приятно, меко, органично, плътно, има детайлност, определено фактори, които са много ключови тогава, когато трябва да подбираме камера според качеството на изображението. И това, което бих посъветвал всеки, който иска да снима видео с нея, да избере, например, неутралния режим на заснемане, Picture Profile, да свали Sharpness до край и да пробва да снима така. Ако не сте доволни от резултата, можете да направите това, което направих аз, без никаква сатурация, без никакъв контраст. Получих едно сравнително плоско изображение, което много се доближава до това на така наречените лок режими. Разбира се, не е лок, но все пак една малка част отваряме допълнително от динамичния обхват на сензора, така че да използваме малко по-добре това, което може в видеото, въпреки че имаме кодек, който ще намачка файла. Това в момента не е от толкова голямо значение. Важното е, че ще може да постигнете толкова плоско изображение, колкото рядко може да направите или да откриете в други фотоапарати. Особено от този ценови клас. Така че после да имате малко по-голяма гъвкавост, ако искате да обработите файла. Кодекът, за който си говорихме, е AVC-HD, като се предлага в два варианта, така нареченият стандартен и икономичен вариант или Light режим, който може да изберете от настройките на камерата. Съответно ще може да спестите почти двойно това, което имате като битрейти в картата памет. Разбира се, аз предпочитам да снимам в стандартния режим, тъй като така или иначе имаме доста компресирано файлче, по-добре е да имаме максимално това, което имаме като битрейт. Около 28-30 мегабита е стандарта на кодека. Имайте предвид, че той не е точно изчислен, тъй като се предлага от Canon така нареченият Variable Frame Rate, т.е. според това, което заснемате, кадрите и битрейта ще варира. Важно обаче, че имаме приблизително толкова. Това е съвсем стандартно за AVC HD кодеците. Въпреки това обаче работил съм и с други AVC HD файлове от други марки. Трябва да призная, че Canon доста добре са имплементирали този кодек и позволява
прилична корекция. Не бих казал, че и не бих посъветвал да правите сериозна цветова корекция на файловете си, работейки с този кодек, но при всички положения ще може да направите известни корекции. Нещата няма да останат просто на нивото, на което сте ги заснели, така че можете спокойно да пробвате някои неща. Разбира се, ако движим по-рязко камерата или пък се опитваме да следим движещи се обекти, съвсем обичайно тук е да очаквате тази пихтиеста картина, която имаме при движението, типична за кодеците на кодека AVC-HD, просто поради неговата специфика. Това ще го намерите в почти всички компании, които го ползват. На тази цена обаче почти всички компании, които произвеждат фотоапарати, използват този AVC-HD кодек. Като цяло обаче съветът ми включва елиминиране на цялата острота, sharpness, която имате като настройка в съответния picture профил, с който снимате, защото нямате нужда от тази острота. При видеото имате едно доста детайлно, доста приятно изображение с доста открояващи се форми, така да го кажа. Остротата не е най-важното при заснемането на видео, дори не е термин, който аз лично бих ползвал активно. Тук е важен детайла. От друга страна, ако не ви харесва това, което като острота имате в камерата, винаги може да добавите повече в постпродукция. По-добре е да го направите на компютъра, отколкото камерата да го прави вместо вас. Тъчскрина ще ви позволи да правите своевременно промени, докато записа върви, да кажем да сменяте ISO нивата, блендата, също така ще можете да контролирате различните настройки, picture профилите, ще виждате какво става в Live View, как се променя картината. За съжаление всичко това трябва да се случи докато не записвате. Разбира се, блендата и ISO настройката са активни докато записвате. Имате чудесна хистограма, която ще ви помогне да се ориентирате за правилната експозиция. Имате също така и много интересна функция Parade хистограма, която пък ще ви позволи да определите точният баланс на бялото, който аз ви съветвам да не използвате автоматичен режим или автоматичен баланс на бяло. Предпочитам, препоръчвам, дори може да се каже задължително, особено ако не сте в силно контролирана от вас среда. Автоматичният режим е опасен, защото само за няколко секунди нюансите на видеото ви могат да се променят към нежелани. Така че настройвайте сами камерата си. Това става както с вградените настройки, така и разбира се, ориентирайки се по хистограмата, Parade хистограмата, която ще ви помогне да свършите това. Всичко това изчезва, когато натиснем бутона за запис. По време на запис не виждаме нищо друго, освен Live View картината, информация за батерията и таймкод с записа. Когато спрем записа, отново получаваме всички индикатори на екрана. Имаме и вграден жироскоп, с който можем да се ориентираме по това дали сме изравнили камерата. Въобще повечето неща, които трябва да ги имаме, тук ги имаме, с изключение на фокус пикинга, който много би ми се искал да има, но при огледално-рефлексните апарати нещата стоят по този начин. Ако беше mirrorless камера или пък полупрозрачно огледало, като при Sony Alpha моделите, може би това нямаше да бъде проблем. Тук е момента да спомена и за една моя много любима функция. Възможността да заснемате снимки, докато правите видео. Разбира се, това ще рефлектира под формата на звуци във видеото ви, щракането на огледалото. Разбира се, ще усетите и трепване в картината, в самия запис, но нищо не ви пречи да си направите 10-15 секунден запис на това, което ви трябва, след което да заснемете даден кадър, който ви интересува. На всичко отгоре мисля, че може да го правите и в серия от бързи кадри. За финал ми се иска да похваля Canon с това, което са направили при работата си върху L760D.
Един фотоапарат, който е непретенциозен от към своите видеовъзможности, но определено ме изненада приятно. Препоръчвам го горещо на абсолютно всички, които искат тепърва да влязат в света на DSLR видеото. Ако ли пък им се стори твърде сложно, необятна тема, в която не искат да се впускат, винаги могат да си останат да ползват това, за което фотоапаратът е създаден, да прави снимки. Моя съвет е, ако сте решили да се спрете на ценовия клас до около 1500 лева цена на тялото за нов фотоапарат, трябва да знаете, че Canon EOS 760D е не просто фотокамера, а и чудесен видео инструмент. Инструмент за заснемане на видео, който има наистина великолепен детайл в изображението, поне за ценовия клас, който представлява. Разбира се, не го сравняваме с по-скъпи камери. Това е от мен, чао и до скоро, когато се надявам, че в следващото видео ще мога да ви покажа някой много по-интересен фотоапарат, видеокамера или пък готин статив, аксесуар. Нещо, което да направи работата ни с видеопродукциите по-лесна, по-атрактивна, по-качествена, естествено.